Разбира се, изборите са най-важните, които минаха сега, с всичките съмнения са, за тяхната честност и провеждане. Но утре ще бъде един празник, който се наложи Хелоуин, други ден един, който също се наложи на макар че по-отдавна денят на будителите. В спора кой е български, е кой ден не ми се участва, мисля, че хората могат да празнуват каквото си искат. Но за нея Будителите е добре да си припомним какво признаваме. Ако на Хелоуин ни е ясно, че трябва да се маскираме и да носим тикви, за май не е чак толкова елементарно. Макар, че празникът е въведен от 1922 година още, по времето на комунизма е спрян, знаете историята, 1992 беше възстановен, макар, че всички считаме, че сме горди патриоти, понякога забравяме фактите. <към> а те са простички. Ако, реч, да, ако речем, ако приемем, че Пейси Хелендарски е голямата фигура сред будителите, когато за първи път започваме след дълги векове да се осъзнаваме като нация, Нека да си припомним, че годината, в която той пише история славяно-българска, е всъщност годината, когато Жан-Жак Русо пише трактат за обществения договор. Просто факти. Когато Суфрона и Врачански почва да преписва, след 2-3 години първия препис на историята, ние се гордеем с това, но истината е, че два века по-рано Гутенберг вече е направил печатната преса. Няма нужда от преписи, могат да се печатат книги в Европа. Изоставането на България, по време на Османската империя, която в този етап е изключително на Задничева, разпаднала се, <към> може би болният човек, болният въпрос на Европа, както го наричат, е факт. Само един век по-късно ние, обаче, вече сме възстановили своето самосъзнание като българи, вече сме нация, борим се за държавност, получаваме я. А присъединението, сигурно знаете този любопитен факт, по време на Българо-Сръбската война. Има и народни песни, в които се пее как капитани побеждават генерали. Нашата армия има само капитани, ако не се лъжа Данил Николаев е майор, но другите всичките са съвсем-съвсем млади. В този контекст трябва да оценяваме денят на будителите. Това, което постигнаха те след векове загубени, след векове мрак и изоставане, е невероятен подвиг. Да, нашите сгради, нашите а, архитектура не може да се сравнява с дворците в империите на Европа. Да, нямаме Шекспер по тези години, защото още нямаме нашия език тогава. Да, сигурно сме безнадежно изостанали в много области, но България успява да се развие, успява да изпревари другите държави на Балканите, когато се създава като млада нация, като млада държава, успява да се наложи. Има с какво да се гордеем. Нека помним от къде сме тръгнали и къде сме стигнали. Това е залогът за този ден. Не бива не просто да го забравяме, а да се мерим с хората, които дадаха пътя преди век, век и половина. Не бива и да го пропиляваме на празно. След малко продължаваме с актуалните теми, естествено. Това, което се случва в София след изборите, а и в цялата страна, е също толкова важно, колкото и Хелоуин. Предполагам.